Аз съм Иво. Аз съм Жоро, свиря на бас. Аз съм Иван, на тромбон. Николай, Има още двама човека от групата. Да, Александър, той свири на кабал и саксофон, и Теодора, която пее. И свири на настроение. В този състав Иван всъщност беше последният член, той е най-новият член, една година в секстета така. Иначе проектът е така по-стар, няколко различни музиканти минаха, смутаха се през него, горе-долу 2-3 години дори назад. С тези така парчета и с тази идея и концепция. В началото имахме цигулар солист, след това станаха тромпет и цигулка за малко, след това отново остана само тромпетиста, след това се присъедини Сашкина, саксофон, кавал и вследствие преди около една година Иван се присъедини към нас на мястото на тромпетиста. Имаше някакво такова течение, смени между инструменти, идеи, концепции, но цяла обща насоченост такава. То не е един стил, те са много стилове, които се опитваме да препетем по някакъв начин. Етно, реге, ска, фънки. Идеята е се така получи някакъв фюжън, така наречен, или смесица от стилове, които да се миксират така, че да си паснат и да се получи нещо интересно в крайна резултат, някакъв интересен музикален мишмаш. Да, това беше реално първо за тази година. Аз лично много се изкефих. Беше много силно участие, имаше много хора, много енергия. Ние така бих казал, че свирихме добре, макар че имаше някои нови така неща, които свирихме за първи път в различен аранжимент някъде. Мисля, че беше много яко, не знам. Хубавите участия, силните концерт. участия, хората бяха доволни, възприеха добре нещата. Ние съответно възприехме добре тяхната емоция, беше готово. Когато има доста хора, които се радват на това, което чуват и на нас не се получават нещата, това мисля, че е равно на добър лайф. В случая, както и в други концерти, хората бяха много важни, публика. Не винаги е така, понякога не се получават нещата, понякога има по-малко хора, друг път и повече дори. И някои не разбират музиката, не харесват толкова. Не е за всеки. Да, но този път се получи. Да. Александър е като цяло фолклорист, завършил музикант и като цяло всъщност инструмента му, първият му инструмент, основният е кавала, от малък откърнен с тази музика и много джаз също обича и нормално е да се опитаме това да го вплетем. Все пак сме така българи и това си ни е в кръвта, може би. Ако някой реши, че в дадено парче ще се подхожда да гайда или някакъв друг инструмент, защо да не го вкараме? Всичко е въпрос на работа. Аз лично мислех още преди време, поне в някакъв различен запис на някой парче да имам. Може би в бъдеще. Аз имам между другото познат гайдар, който е много добър. 3 пъти е печелил гела, така че... но това е вече въпрос на експеримент. Да, идеите се радват с работата, така че... Отпред свирихме на нощта на музеите, галериите. Имали сме и улични изяви, цялата улица беше кирана, даже имаше някакви, които се бяха качили отгоре на кофета. Или така изглеждаш отзад, не знам, може би на стената, обаче ние тогава направихме 2 серии. Дойдоха едни хора, тръгнаха след това, се напълни отново, т.е. все едно 2 пъти повече. 2 първи концерта сме изнесли. И якото е, че просто им допадна на хората. Не бяха задължени да се спрат или да се вземат дисковите. Между другото, тогава свършиха още на първата серия над. Ами със сигурност, аз съм свирил няколко пъти експериментално, дори не само в България на улицата.
доста по-откровенно е всичко. Хората или те харесват или не. Може да го забележиш само в рамките на 2 секунди. Само по изражението. Няма първо значение дали ще ти хвърлят монетка или не. Това е... Барабаните са много важни и това всеки музикант го знае, дори публиката понякога да ни го разбере и го оценява. Ние си го знаем и това ми стига лично. Искали сме няколко пъти да го сложим отпред като фронтмен или домен, така, но той отказва, може да... Не е това, че примерно зад нас се вижда, нямаме такива скрупули, може да... Другия път аз мога да съм отзад, пък ти мога да съм... Обмислим едно по-скоро пролетно турне, може би края на февруари, март. Ще видим, сега сме в преговори с някой клуба, трябва да си изяснят датите, условията и се надявам това да стане месец-два, някой концерта, колко си може повече. Сестра ми има огромна коса. И огромна харизма. Тя ако е в настроение, може да ме кара и да разчувства всеки един човек, аз съм убеден с това нещо. Да, има много енергия в нея. Харесвайте фейсбук страниците ни, за да сте в течение с предстоящите събития, концерти с нашата музика. Музиката ни може да я намерите в музикалният магазин на Отец Лейси в Пловдив, също както Bebop, Бефе и в Monster Shop, Water Monster в Кабана там. Така, също както и онлайн в всички места, където можете да се сетите. iTunes, Orange, не се лъжа, Spotify също. Жоро Узунов, бас китара. Теодора Мадеева, точи, вокали и коса. И нашите двама най-сексапилни синове държа да отбележим. На първо място господин Иван Мели! И на първо място отзад напред, който както иска да ги гледа, господин Александър Михайлов, изключително голямо